Ни нагоре, ни надоле. Да? Ни нагоре, ни надоле. Но нагоре-надоле, като казахме, искам да оставяме на Балканите и да ви представя нашия следващ видео гост. Е, бре, бре. Миле, казвам Миле, а не Миле. Миле Китич. За това къде е най-обичан ли пее по цял свят? Къде обаче? Така ли е правилно Миле? Еми, Миле е така, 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 нали е сърбин, да? Те са малко като в Северо-Запада, малко на малко пенички. Миле Китич. На 20 септември в зала София ти предстои концерт 40 години на сцена, обаче те всъщност са 50, нали така? Па, първо поздрав свима вама да. Студио и поздрав. Първо поздрави за това прекрасно студио и поздрави на всички зрители на вашата телевизия от Милета. 20 септември, Арена Армеец за трети път и се надявам, че този път ще бъде най-доброто. 40 години пея, че и малко повече, но активно от 40 записвам и затова го имам като някакъв юбилей. Мисля, че ще бъде много хубаво и на хората, които ще дойдат на моя концерт, обещавам блестящо шоу, много забавления и много хитове. Българската публика много те обича. Щастлив ли си, когато виждаш, че на концертите те пеят песните ти наизуст и всъщност сега се връщаш от концерт в Неделино? Точно, Бугарско ме много воли. Я долазим година в Бугарско и да не бъде сад нещо овако. Точно така. В България много ме обичат. Аз идвам от години тук и да не излезе прехвалено, но най-обичам да пея в България. Пея по цяла Европа, Сърбия, Хърватска, Германия, Швейцария, но в България толкова обичат мен и моите песни, че това ме накара да направя концерта в Арена Армеец, където ще мога да събера много от моите почитатели. На моята публика искам да подаря много песни. Ще пея 3-4 часа стари и нови хитове. И нови и стари хитове. Ти всъщност казваш, че България е като твой дом. А по какво си приличат Сърбия и България? Точно е това. Много вярно е това. Днес един колега ми каза: ти трябва да се преселиш в България и да заживееш тук. Наистина съм много често тук. Приемат ме много добре. Имам и много приятели в България. Харесвам и това, че българите много слушат сръбска музика и знаят всички мои песни, което ме прави много щастлив. То ми е велико задоволство. Имаш обаче и още един дом, Доминикана, заради твоята жена, нали така? Моя жена обича цял свят. Моята жена обича цял свят. Навсякъде е била, но отиде в Доминикана и много й хареса. Там времето е много хубаво. Когато при нас са мрачните месеци, октомври, ноември, декември, януари, и вали дъжд и сняг, в Доминикана е топло и затова тя предпочита да живее там с дъщеря ни Елена. Аз ходя при тях всяка година, обикновено януари и февруари, защото много работя. Вероятно, но когато престана да работя или поне намаля работното темпо, ще прекарвам повече време в Доминикана, защото наистина климатът там е много добър. Твоето време на Доминикана е добра клима, добро време. Друг член на семейството ти, твоята дъщеря Елена Китич, вече правите музика заедно. Щастлив ли си, че тя тръгна по вашите стъпи? Па, Елена пева нещо друго, неко друго връзка. Елена пее друг тип музика. Но да, записахме обща песен, но аз не се бъркам в нейния репертуар. Тя също е доста популярна в Сърбия, но в по-новите музикални тенденции. Харесва ми, че работи тази работа, която е малко тежка, особено за жени, но съм доволен, че става все по-известна в нейните среди и има своя свят и своята музика. Ради, кажем, доста е популярна тамо и има свой свят и свою публику. На какво се научи за 40 години на сцена? Аз съм стана дълго на сцени. 50 години певам, али съм. Аз наистина от 50 години пея, но на сцена се качих, когато започнах да записвам песни. А това е преди 40 години. Било ми е много трудно, защото е лесно да се качиш на върха на популярността, но е трудно да се задържиш на него. Така че да си популярен 40 години не е лесна работа. Успехът е в това да не спираш да правиш нови песни и да можеш да усещаш публиката какво иска да чуе и види от теб. Ето за това съм толкова години на сцената. Една от последните ти песни "Живи се едно" или на български "Веднъж се живее". Как се живее добре? Ние, балканските народи, сме известни, че обичаме живота. Да, живи се едно, точно е. Да, точно така. Веднъж се живее и затова не трябва да обръщаме внимание, че понякога ни се налага да водим борба с проблеми и стрес. Не трябва да изпускаме нищо от живота и винаги да помним, че е един. То само трябва един е живот и то е то. Това е то. Този голям концерт наистина в Арена Армеец. Тя вече не е Армеец, Арена София. Арена София се казва вече, да. Но да, докато свикнеме, ще и казваме така. Арена София. Този голям концерт е с медийното
присъствие и помощ, подкрепа на Радио Веселина. Странна е тая... То не мога да го кажа феномен, че българите наистина харесват сръбска музика. Аз спомням, аз като бях дете и като фащахме китарите, свириме по пейките някъде 13-14 годишна възраст, ние се бяхме разделени на два отбора. Един отбор беше тия, които свираха сръбско-гръцко, други бяхме рок. Нали, музиката. И имаше постоянно състезание, нали, кое е по-сложната музика, кое е по-хубавата музика. Чакаме да научим нещо, да покажеш на другия отбор, нали, че твоята музика е по-така. Но още тогава си спомням, че от тогава аз харесах великия Шабан Шаулич, до този момент го харесвам, нелепо загина преди няколко години. Шабан наистина е велик певец. И наистина има хубави неща, които могат да се чуят дори в тази музика. А пък господин Китич, толкова е обичан наистина в България, че... Да. Ама не, за мен не е странно, че толкова много се харесва сръбска музика в България, защото... Тя после превежда на много често през годините. Георги, това си говорихме съвсем скоро, че голяма част от поп-поп парчетата по едно време бяха изключително сръбски или гръцко превежни. Да. Менталитетът ни е един и същ. Другото, ако си спомняте, след като имаше, нали, там по 80-те години, като и 70-те, като имаше телевизия, така имаше само българска телевизия, появи се руската телевизия, българска-руска телевизия и единствената телевизия, която започна да се излъчва от 90-те нататък, след българската и руската, беше точно сръбската. Да, така е. И там се въртяха концерти сръбски постоянно. Да, и това беше някакъв вид музика, който, айде, не беше забранен, ама не беше, на ръба. Да, на ръба беше. Беше ново, беше непознато, беше... Искахме да видим нещо различно и точно това беше... Да, пък и дето казва Криси менталитет, нали? Който... Да, менталитет. Някак си аз си спомням моя един от казармата, дето аз пак му свира някакъв рок-н-рол, той ми говори за сръбско и той беше шоп от Доброславци, Доброславци. И той вика, добре бе, извинявам се, ма той така говореше, добре бе, мамо, стара. Да. Вика, може ли, вика, на тази твоята музика да се пие? Да се пие, има преди. И другото, което... И сега аз му казах, че да, може би... би могло, но... Лимонада. Да, лимонада. Сега, спирам ви тук, защото имаме много интересни неща днес. Веселите дебати. Елизабетско и Рафи чакам с нетърпение след малко в студиото. Така че, това е. Трябва да видим една. Гала, здравей, в апаратно съм вече. Лупих се за малко, след малко идвам при теб. Рафи, в нашата апаратна, на хрута апаратна. Какво да се прави? Трябва да мина да видя кое е положението тук. Трябва да инспектираш. Аз за сега съм доволна от нашия режисьор, ама ако... Чудесно се справя, чудесно. Благодаря ти. Благодаря ти. Чакаме те в студиото. Тук не ти ли отива повече, бе, Рафи? Не на апаратна, на сцена, бе, миличек.